Защо хората оставят света и тръгват по пътя на монашеството? Как е било в древността и как днес? Защо четвъртата неделя от Великия пост е посветена на свети Йоан Лествичник? Попитахме за това негово високо преосвещенство сливенския митрополит Йоанники, комуто се изпълниха в началото на месеца 60 години на монашеското поприще. Ваше високо преосвещенство, на 1 април тази година се изпълниха 60 години, откакто стъпихте на монашеския път. Трудно ли се носи този подвиг? 1 април 1961 година беше Лазаров ден. С това очакваха името ми да бъде Лазар. Но не се получи. Трудно е. Да водиш духовна борба е сложна борба. Защото изкушенията са най-много. Така казват светите отци, че нашите духовни врагове най-много мразили монасите. Понеже те са светилници, има просияли монаси, които са оставили най-ценно творчество, свят подвиг. Тази тема е много голяма за монашеството през вековете и до сега. Винаги е имало изрядни монаси, ревностни монаси, богопредани монаси, но имало и по-слаби в духовния живот, защото силата е различна. Свети Йоан Лествичник на 30 март празнувам паметта и на сега той е подвижен празник, четвърта след в Великия пост, четвърта неделя на Свети Йоан Лествичник. Той е оставил най-ценният труд за монасите – лестницата. Един гръцки митрополит Йоил от Едеса каже, че лестницата е Евангелие за монасите. А защо тази четвърта неделя от Великия пост именно е наречена на свети Йоан Лествичник? Защото той е заслужил да бъде... Това са светите отци в древността, са давали малко награди. Свети Йоан Богослов, свети Григорий Богослов, свети Симеон Нови Богослов. Църквата е била много икономична за даване на награди. Та свети Йоан Лествичник, той заслужава. Те много писания има. И свети Йоан Златоуст има, тук имаме всички томови, виждате колко много книги има тук. Това са 2 години съм бил библиотекар, съм ги прехвърлил всичките книгите. Та мисълта ми, понеже е заслужил. Значи Бог ги вдъхновил светите отци да определят неделя на свети Йоан Лествичник. А с какво тази именно негова книга е толкова ценна за монасите? Нарекохте Евангелие за монасите. Аз не нарекам митрополит Йоил от Едеса, с който сме близки, защото там е казано всичко. Как да се води духовната борба, как да се побеждава, как да не се унива, как да възлюбиш Господа. Защото който е съединил чувствата си с Бога, той там пише, той може да говори за Бога. Значи, съединение на чувствата с Бога, това че е очистване на душата. Сега не може всеки да бъде богослов. Така цял потънал в грехове, той не може да види, не може да почувства духовната борба. Следователно, не може да се издигне духовно. А там всичко е казано. Където да отворите, само полука ще намерите. Ангелите са светлина за монасите, а монашеския живот е светлина за миряните. Така трябва да бъде. Дай Боже да бъде. Защо иначе не богопредани? Възлюби Господа, за Него това е богатството, това е радостта, това е оттеката, това е блаженство. Всичко. Защото той е приел Бога, че Бог потешава. И свети Йоан Лествичник там много мъдрости, разбира се. Ти малко да се потрудиш, Господ много ще ти помогне. Но човек винаги е склонен към удобствата, към неща, които не са много добри. Защото трябва да има нужда от лишение. Не може сега да живееш като миряните, трябва да се открояваш, да се отличаваш. Те са тръгнали по един тесен път. Този тесен път ги води към Царството небесно. Защото всичко е временно на земята. Владико, защо хората оставят света и поемат по пътя на монашеството? Вие, например, защо го направихте?
Значи, чувствал призвание. Признанието баща ми е религиозен и майка ми бяха, Бог да ги прости. Но баща ми беше тракторист, комбайнер, рационализатор въобще. И все пак това влияе и семейството, и училището, и църквата, и обществото. Понеже който е, за да приеме някой един път, той трябва да е прочел духовна литература. Трябва да бъде подготвен, макар не в пълнота. Не може да тръгнеш по един монашески път без никаква подготовка. Защо в живота има толкова училища, институти, университети, за да бъдат подготвени, да бъдат полезни за обществото. Така че духовната област, духовната също нуждае под подготвени. Сега всеки според възможност си, един с по-голяма сила, друг с по-малка, но да се върви по тесния път е важно. И не вървят по-бързо, други по-бавно. Така е в живота. А защо има толкова малко монаси в България? Защото ако погледнем нашите съседи, които пак минаха по същия атеистичен път, като при нас, да не са живяли в друг стой. Например, румънците, сърбите. Гърция е различно, ама да не говорим за тях. В Македония, дори оттатък морето в Русия има толкова много монаси. А при нас, като че ли този духовен план за монашество липсва? Въпросът е сложен, а отговорът е труден. Аз получавам много литература, сега знаете. Значи в Гърция е 200 години, а там започвам, защото 200 години как се е освободила, един от приоритетите е православното образование. Към 1860 година там, тези години, точно не мога да кажа, значи православното са там. В Румъния не беше така силен атеизма, както при нас. Това е истината. Те даже и в Югославия. Тук беше по-силен, но трудно е да се каже сега. Не, че съвсем няма, но съм малцинство. А Русия, аз съм учил, завършил аспирантура в Московска духовна академия тогава. Пълно с монаси, манастирите. Какво значи това? За да тръгнеш по монашеския път, трябва да почувстваш да почувстваш призванието си, да тръгнеш по монашески път. Тук сега ние говорим, че този път е, как да ви кажа, е труден, но наградата е вечна. Спомням си една от стихирите на 9 март, свети 40 мъченици севастийски, които цяла нощ са мъчили в едно ледено езеро. Каза, зима люта, но сладок рай. Зимата е люта, но раят е сладък. Не може да се индивидуално трябва да се подхожда. Може да каже, защо тук, там. Никой не може да даде точен отговор. Но, може би и това и зависи от нас, от части. Молитвата. Ако се молим, Бог ще ни чуе. Защото молитвата е особено значение. Свети Йоан Златоуст казва, ако един свещеник се моли за своето пасто и се спасят 50 човека. А да не се спасят 50, 40, 30, 20. Нито един каза да не се спасят. Факта, че се моли, желая тяхното вечно спасение, Бог ще го възнагради. Че наградата от Бога е нещо голямо. Какви са били монасите в древността и какви са днес? Срещат ли се монаси като древните, за които говорихте? Срещат се. Малцинство са. Винаги има богопредани. Това съм го повторил няколко пъти. Всеки манастир има, но вижте, това зависи от ревността, зависи от телесната сила, зависи от времето. Много фактори влияят. Сега някой сутрин до вечер има и монаси, които имат енори, че трябва да се грижат за пасото си, за духовното извисяване. Няма достатъчно време. Но винаги и всяка епархия има. Аз в това вярвам и съм убеден. Може би не всички, но който има страх Божий, той е достоен монах. Да ви попитам, владико, и за старчеството. Има ли у нас днес такива старци, духовни старци, и съответно има ли хора, които желаят да бъдат ръководени? Някой да ги хване за ръка или да чуят неговия глас? Така както онзи ученик на свети Йоан Лествичник, Моисей, който е чул гласа му и се отдръпнал от скалата, за да не му падне на главата. Да, спомням си, това е цялото. Да,
Вижте, то не само старци трябва да и послушници и монаси, защото старци има. Не са много, но има, при малко споменах. Тези старци са важен фактор, защото старецът има много задължения. Трябва да бъде кротък, внимателен, защото древните монаси, като четем и творенията на светите отци и Лук духовни, пак и друго, изпитвали са ги, наказали са ги и те пак богопредани, пак не се отдръпват от стареца си, а изпълняват волята му. Защото старчеството е един подвиг, велик подвиг. То има даже и свещеници отчасти са старци, които изповядват, които насочат към правилния път. Няма човек без грях, ни малък, ни голям ех. Да, има грях не за смърт, това е така добре, но има и 7-те смъртни греха, които са опасни. Та старците са светилници. Те са изповедници, те са насочващи. Затова аз винаги съм възхищавал от старчеството, защото и в древността някой непослушен веднага го наказва. И той стои там прав, когато се обядва или вечеря, без да роптае, без да възнегодува. Днес малко младежи, трябва много внимателно да подхождаме. Защото те не са така обучени, не са утвърдени в доброто, в подвига. А който се и покорил, свети Йоан Лествичник, всеки ден почти го читавам. Казва, внимавай какъв старец ще приемеш. Да не би да не намериш стареца да попаднеш на вълк. Смисъл на нея духовен. Как да ви кажа, тези теми са огромни. Зато и ние пишем, доколкото Бог ни помага, така да знаят хората, кое е добро, кое е зло. Защото някой човек мисли, че това е добро, той излиза зло. Другото пък обратно. И зато и често споменавам и пиша, цитирам думите, те са Божии слова, но казани чрез думите на свети пророк Исаия. Горко на уния, които злото наричат добро, а доброто зло. Тъмнината считат за светлина, а светлината за тъмнина. Горчивото считат за сладко, сладко за горчиво. Това са обрати. Човек има само този нравствен избор. Той може да върви по пътя на доброто, може по пътя на злото. Ще има свобода на волята. В това отношение, кой е избрал тесния път, то пролича. Колко да се крие, нито благочестивият може да се укрие, нито неблагочестивият. Народа е много наблюдателен. Много внимателно. Не може да се укрие град на връх планина стоящ. Това е невъзможно. Тъй, че нека Бог да ни помага и да призовава, защото не можем без монаси, не можем без молитвеници, не можем без старци, не можем без изповедници. Те са, които чистват и подготвят достойни граждани за небето. Ваше високо преосвещенство, сега в четвъртата неделя от Великия пост и в очакване на големия празник на Възкресение, каква е молитвата ви за България? Тук е малко тайна работа. Не мога да си казвам, аз това е съкровенно. Молитвата ми е, лично аз я знам и ще я продължавам, докато съм жив. Но така да я кажа по Българска национална телевизия, не желая. Тогава пожелайте нещо. Да пожелаем духовно и телесно здраве. Духовни и телесни сили. Бог да не пази от смъртни грехове, от внезапна смърт, от всичко това, което противоречи на Божия закон. Да имаме малко повече любов. Повече прощение, защото ако постиш, а не прощаваш на ближния си, твоя пост не е прият. Не е богоугоден. Любовта и поста привличат Божията милост. Затова и днес осъждането за нищо го нямат. Как така, бе? Зато и трябва да пожелаем повече търпение, повече смирение, повече въздържание, повече покаяние. Така се изплитат духовните венци, които ни увяхват.